На Булката да пожелая да е хубава здрава година, а за нас да си пожелаем да нямаме големи проблеми, да се справяме с всичко. Повече деца и повече булки до година. Честит празник на Ивановците, на младото семейство. Желая най-най всичко, което се пожелава да се сбъдне. А тъй като Георги ми припомни, че на всеки капанак по нещо трябва да обещая, до края на лятото нова главна улица с нов асфалт. Повече не мога да... Света Богородица за младата булка, осветена. Пожелава се много здраве и баркет на днешния ден. Защо тази традиция, знаем, че над 250 години вече датира, трябва да продължи да се спазва? За какво? Какво е основното послание на традиция? Основното послание е здраве. Никой не се е разболял на днешния ден, който се е скъпал в тази чешма. Здраве и щастие. И традициите би трябвало да се продължават малото поколение. Вие имате детенце вече? Да. За колко години е? На годинка и половина вече. На година и половина. Знаем, че този ритуал се прави и за плодородие. Да, има нещо. Кажеш ли си много деца тук в Карловския квартал? Доста. Имам много деца. Всяка година се раждат поне по пет. Поне по пет деца, да, годишно. А толкова топло време, въпреки всичко ритуала се спазва. Знаем, че други години замръзва водата. Други години е било минус 10, 15, 20 градуса. Било е... Днеска сме светли. А най-важното от ритуала, виждаме, че правите определени действия. Кое е най-важното? Какво включва ритуала и защо го правите? Ритуал включва кръстиш се три пъти към изток, тъй като там изгрява слънцето. Винаги си миеш лицето. И през рамо не съм сигурна защо си прави, защо си хвърля вода. Гърба, това е... Гърба се налива. Гърба се налива две менчета. Поне толкова усетих, аз ще ме наляха. За здраве, в момента ми е топло да ви кажа. Много ми е топло. Аз очаквах да ми е студено, но мисля, че това е най-важното от ритуала. Къпането. Самото...